Здравейте, приятели, и честита нова година! Най-после се завърнах. Съжалявам за дългото отсъствие. Надявам се да ми простите с видеото, което съм ви подготвила днес. Искам да благодаря на всички ви за времето, през което отсъствах и не качвах видеа и не пишех постове в блога, за милите коментари, които ми оставяхте, за това, че харесвахте видеята ми. Наистина благодаря на всички, старая се да отговарям. Вече в YouTube каналът ми сме почти 1000, което ме прави супер щастлива, защото дори не съм предполагала и не съм си представила, че толкова бързо може да стигна такава бройка. Благодаря за което. Приканвам ви да ме последвате и в Instagram, защото всъщност там съм най-активна, качвам най-често снимки и неща от ежедневието си, така че ще се радвам, ако ме последвате в Instagram. А сега да видим какво е новото видео и какво съм ви приготвила. Както вече може би сте видяли от заглавието, това е видео за нови придобивки. Това са неща, с които съм се здобила през декември-януари. Някои от тях са подаръци за Коледа и за рожденият ми ден, който също беше през декември, а някои от тях съм се купила самичка. Ще започна с две неща от Nuxe, които вървяха така заедно в комплект. В предишното ми видео за нови придобивки, ако си спомняте, всъщност бях закупила друг комплект на Nuxe, който включваше същата мицеларна вода, само че кремът на Nuxe Prodigy или Prodigy, не знам точно как се нарича. Много ми хареса този крем, но мисля, че не беше достатъчно хидратиращ за през зимата. Мицеларната вода също много ми хареса, те и двете свършиха, затова реших да се здобия с нови и открих този крем, който се води до 24 часа дълбоко хидратиращ крем. Този на Nuxe ме решеше страхотно и много харесвам този предишният на Prodigy, но както казах, не беше достатъчно хидратиращ. Този има малко по-особен аромат. Мирише на Биопарокс, ако някога сте си бръскали такова нещо. Това е едно лекарство. Но пък също много ми харесва този крем. Не знам дали ще успеете да го видите навън, пече много силно. Този крем хидратира страхотно лицето ми, без изобщо да оставя мазен филм или да лъсва по някое време на деня. Много е странен, но усещам лицето си достатъчно подхранено, а в същото време не лъщи и не усещам такова мазно чувство върху лицето си. Мицеларната вода вече съм ви показвала и съм ви говорила за нея. Много я харесвам, мирише много приятно на билки и по принцип се води с роза дамасцена, но не мирише чак толкова силно на роза за хората, които не обичат тази миризма. Следващите две неща са ми подарък. Това са BB кремът на Nuxe от Bio Beauty серията им и това е скраб за лице. BB кремът вече съм пробвала и е много хубав. Има много приятна покривност, нито е много... Пак нищо няма да се види. Нито е много покривен, нито пък е, да кажем така, незначително покривен. Използвам го доста често през деня като единствена база на лицето си, основа, и съм за сега много доволна от него. Това е една скраб, която обаче още не съм изпробвала. Вътре е с някакви много ситни частици, като от костилка, нещо такова ми се струва, че е. Още не мога да ви дам мнение за нея. Когато я изпробвам, ще ви кажа повече и за нея. Следващото нещо, което искам да ви покажа, е измивния гел на Апи Vita с замазана и комбинирана кожа с прополис и лайм, 96% натурални съставки. В предишното ми видео за нови придобивки, сигурно помните, бях закупила измивния гел на Лиерак, но не се сдържах и много исках и този и реших да си купя и него. Сега ги редувам. От този също съм много доволна. По принцип се води замазна кожа, но не изсушава. Поне при мен не присушава кожата повече от необходимото. Редувам ги двата и този също прави много хубава и гъста пяна с четката ми за измиване на лице и съм много доволна от него. Нещо, което също още не съм пробвала. Извинявам се. Това е гъбичката на H&M за фондютен. Тази гъбичка бях слушала много неща, много позитивни коментари за нея и реших и аз да я изпробвам. Затова просто предишната ми вече се изхъпи и реших да опитам и тази. Още нещо от тази част. Това са четките на Lollipop Cosmetics, които се здобих на черния петък. Това е един комплект, който съдържа 6 четки, като Аз поне смятам, че това са 6 четки, които са абсолютно достатъчни за един грим.
какво ми хареса? Че в повечето комплекти, които марките правят, особено с четки, много често слагат вътре четки, които всъщност човек не би си закупил или рядко си ги купува по единична бройка и те умишлено ги слагат в комплекти, за да могат да си ги продават. За мен в този комплект няма абсолютно нищо излишно. Сега ще ви ги покажа. Първо, на големите четки много ми харесва, че има от тези протекторчета, които ги защитават, за да не се намачкват самите четки. Аз още ги държа и в техните фолия. А ето ги самите четки. Имаме една четка, която, извинявам се, но вече е мръсна. Тя се води за пудра, но аз честно казано използвам за руж. От естествен косъм съм, мисля, че от кози косъм. Тази е четка за контуриране и пак за нанасяне на руж. Четка за фондютен, която всъщност не е от естествен косъм, защото тя е за течни продукти и естествения косъм при течни продукти поема много от продукта, затова е хубаво, когато си купувате четки за фондютен, за течен фондютен, да си купувате четки, които са от изкуствен косъм. Този мисля, че се водеше теклон или нещо подобно. Изключително мекичка четка, но все още не съм я изпробвала. И две четки за очи. Едната е за блендиране, а другата е за нанасяне на сенки. И една, която е мой фаворит. Вижте колко уникално изглежда. Това е четка за черевило. Много е стилна, много е удобна, може да се прибира и да си я носите в чантата. И най-хубавото като плюс е, че получавате и страхотно кълъпче, в което може да съхранявате други четки. Като за път това е много удобно, защото знаете, че ги прибирате тук. Тук са ви четките. Съхранени са на удобно място, в кожено десерче. Просто мисля, че комплектът, особено на черния петък, много си заслужаваше. Мисля, че ми излезе някъде около 50 лева, което при така една четка за по-малко от 10 лева буквално. И съм много доволна. Още нещо, с което се здобих на черния петък, това е този сешуар на Ровента. Поръчах си го от Темак, имах голяма нужда от нов сешуар и бях решила, че на черния петък задължително трябва да се здобия с такъв. Избрах го на случайен принцип, единственото ми изискване беше сешуарът ми да бъде, новият ми сешуар да бъде по-мощен. Този е 2200 вата с керамични вътре нагреватели, за да не изгаря толкова много косата. Тук има една много готина лампичка, която светва, когато се включи сешуара. И има копче за ионизиране. 2 степени, 3 степени на температура и копче за охлаждане. Също така сешуара пристига с 3 приставки, 2 от които са ето такива. Една малко по-широка, една малко по-тънка и една от тези дифузерните, които правят кадрици в косата. Всъщност на самия сешуар, когато пристигна, видях, че има и по-добър модел. Той всъщност не е по-добър, модел е същия, но има още една приставка, която е за обем, която представлява нещо като това, но тук това са зъбци и се мушва така в корена на косата и се държи. Но за съжаление моя модел е без тази приставка. Но аз имам много коса, много гъста и за мен е много трудно да я изсуша. И затова ми трябваше и толкова мощен сешуар и този наистина се справя страхотно. Преди това използвах един от сигурно Kaufland за 10 лева, с който имах големи затруднения и сега съм много доволна. Следващото нещо, към което искам да премина, това е ето този органайзер, който закупих от Lidl. Него вече може би сте виждали много пъти. Аз лично знам за него от блога и YouTube канала на Снежи Атанасова. И още миналата година много съжалявах, че не можах да се здобия с такъв. И щом го видях в Lidl тази година, бях просто супер щастлива и казах, трябва веднага да си го купя. Готиното при него, аз малко съм го апгрейднала, също съм си сложила едни листчета маркиращи, тук едно химикалче, тук още едно химикалче. Готиното при него е, че той има много разделения, като първото от тях е календар за 2017 по седмица. Като със самия тефтер, който идва в една хубава кутийка, получавате и допълнителен календар същия за 2018. Този органайзер от тук може да се отвори и всъщност до година да си сложите календар за 2018 и да го използвате 2 години, което е страхотно. А отделно вътре има толкова интересни неща. Има разделение актуално, в което да записвате различни задачки.
има разделение за бележки и много интересно за мен разделение е информация. Тук има различни телефонни номера. Има всички празници. Има карта на Европа. Има списък какви неща чек-лист, с който да си отбелязвате какво ви трябва, когато отивате на почивка, как да си стегнете багажа. Има дори таблица с калориите за хората, които броят калориите за основните храни. Има, дано никога не му се налага на човек, но има описание за първа медицинска помощ, как да покажете. Наистина много интересен тефтер. Освен това е компактен, малък, кожен. Тук се затваря с магнитче и за сумата от 6 лева мисля, че е страхотно попадение и много се радвам, че успях тази година да го намеря. За съжаление, надали вече може да го намерите в Lidl, макар че те понякога, когато не успеят да продадат цялото количество, пускат през годината отново някои от продуктите си. Ако го намерите, ви препоръчвам да го разгледате. Смятам, че много ще ви хареса. И сега да преминем към малко така да кажем, модните придобивки. Няколко неща, които искам да ви покажа. Първото са ето тези страхотни дънки. Първо, може би е добре да кажа, че всички неща, които ще ви покажа, са от Zara. Не са ми плащали за това, не ми дават пари за това, със сигурност, особено по камоли на мен. Просто аз съм голям фен, там винаги има нещо, което на мен би ми харесало. Когато ми трябва нещо, знам, че мога да отида в Zara и да намеря точно това, което ми трябва. Просто вкуса ми доста се доближава до тяхния. Знам, масови са, знам, че повечето хора си пазаруват там, много често има вероятност някой да има като моите дрехи. Но това не ми пречи, просто на мен ми харесват, удобни са ми, харесват ми и за това си пазарувам основно оттам. Та ето ги и самите дънки. Те са много, много ефектни. Целите са нарисувани като с боя, като на някои места имат такива скъсани места и пришити с кръпки. Нарисувани са и отзад. Има много картинки по тях. 7-8 са. Отдолу са изрязани абсолютно произволно и са наръфани. И тук са като много нахвърлени с боя. Много са ефектни, освен това са много мекички и удобни. И си ги нося с голямо удоволствие. А към тях, заедно с тях, нося ето тези ботички, които бях харесала още есента. Може би сте ги виждали в първия ми wishlist в блога. Много ги харесвах и ги следях, но първо, когато ги видях вече в магазините в София, нямаше номер. След това изчезнаха от сайта и бях много разочарована, но няколко месеца, може би 2 месеца по-късно, отново се появиха в магазините и тогава веднага си ги купих без изобщо да чакам. Много са готини, от естествена кожа са. Тук имат така леко прехлупване върху самите връзки. Тук са с ципче и са много удобни. За съжаление нямат никакъв грайфер и е трудно да се ходи с тях през зимата, но са малко по-високи и точно с тези 7-8 дънки се връзват перфектно и зато не съжалявам. Бутушите изглеждат много по-добре дори от това, което очаквах. От естествена кожа са, мисля, че тук бяха от овче кожа. Отвътре имат някакво пларче, което топли, защото всъщност защо реших да ги купя? Когато падна снега, аз осъзнах, че имам 5 чифта бутуши, 2 чифта боти, но от тях нито едни не стават за сняг. Всичките са на равна подметка, кожени отвън, отвътре пак само чиста кожа, която изобщо не топли. И имах страшна нужда от нещо, което да ми е сигурно за зимата. И тези оправдаха очакванията ми от някаква специална гумаса, която не се хлъзга. Вече ги изпробвах няколко пъти в големия сняг и в тези поледици. Държат, топлят. Освен това са толкова сладурски, седят страхотно с дънки. И наистина ви препоръчвам да ги погледнете сега, особено в Zara има страхотни намаления и мисля, че сега цената има много добра. Първоначално есента, когато ги пуснаха, струваха 269 лева. Може да видите сега, мисля, че са на 50 и са страхотни. Препоръчвам ви, ако искате обувки сигурни за снега. Също така, искам да поговорим за пазаруването от Zara онлайн. Аз напоследък започнах доста често да практикувам това. Харесвам си нещо в магазина и след това си го поръчвам от сайта. Доставки правят всеки петък, като нещата идват директно, мисля, че от Испания, от складовете им. И това е много приятно, защото когато си купите нещо по интернет и той дойде директно от склада им, знаете, че никой преди вас не го е носил, не го е пробвал, не е седял по витрини да се праши, защото все пак, знаете, магазините на Zara са големи, през тях минават страшно много хора. И
едно яки, примерно, или някаква блуза може да бъде мерена 100 пъти от 100 различни човека, докато така със сигурност поне не е обличена 100 пъти от различни хора. И последно още едни обувки, които искам да покажа от Zara. Това са едни обувки на токче, които купих абсолютно импулсивно, докато си търсех тоалет за нова година. Аз много рядко ходя на токчета, просто защото не мога. Освен това съм много висока и като сложа и ток, мисля, че изглеждам доста неестетично. Тези обувки са на много деликатно малко токченце. Много са удобни. Изкарах си цялата вечер с тях. Велурени са. И седяха една единствена бройка в магазина, намалени на 30 лева. И просто си казах, няма как да не ги взема. И не съжалявам, така вече ще си имам едни обувки, защото аз също си имам много обувки на ток, обаче ние си купувах много прекалено високи. Това беше голяма моя грешка. След това ги обуя един път, осъзная, че не мога да хода с тях, не изглеждам добре. Отиват си в кутията и остават там. Тези със сигурност ще си нося по-често. Едно пуловерче, което исках да ви покажа от Zara. Аз много обичам такива пуловери и ходя само с такива на работа през зимата. Този нещо, което много ми харесва при него, че е изключително мек. Всъщност не съм проверявала от каква материя е. И тук има едни много приятни елементи, копченца и една цепка на ръкава, които го правят малко по-интересен, защото повечето такива пуловери, знаете, са стандартни, изчистени в един цвят. Само понякога се различава тук яката им, декотето им, дали да е остро, V-образно или такова по врата. Това има приятни копченца тук и най-вече, както вече казах, и много мекичък. Даже обмислям дали да не прегледам и другите цветове сега на намалената и да си поръчам и други цветове. Следващото нещо, което искам да ви покажа, е това яки, на което доста дълго време се чудих, но в крайна сметка реших да го взема и защо не съжалявам. Това яки, интересното при него е, че е с две лица. Първо тази страна е такова жълто, тютюнено или горчичено жълто, не знам точно как да го нарича. И е така с камера, много е дълго, до коляното почти, е много топло. А от вътрешната си страна е синьо, тук е с коланче, тук с джобчета и всъщност когато го обърнете от тази страна, си е точно като парка, така популярните в момента парки. И въпреки че аз имах зимно яке, това много ми хареса, именно заради това, че е с две лица, а на цената на едно обикновено зимно яке. И така сякаш си купувате две якета и може да си ги въртите. Освен това яке стои страхотно с тези бежеви бутушки, които вече ви показаха, прески, може да ги наречем. С голяма качулка, с голяма яка, тук и такава пухкава. И е много топличко, точно за сега, за тези студове. Хубаво е, аз обичам да нося дълги якета в студеното време. Чувствам се доста по-комфортно с тях. И последното нещо, което искам да ви покажа, е една гривна, която от много време исках да имам. Това е гривна на Пандора, като не я получих от съпруга ми, с една висулка и още две висулки получих от приятели и роднини. Няма да ви показвам висулките сега една по една, но много време исках да имам такава гривна и много ми харесва. Интересното по нея е, че моята е с мека кришка, която обаче все още не е напълно мека. Когато я купите, тя всъщност е твърда и с течение на носенето, колкото повече я носите, тя омеква. Другото интересно е, че когато си вземете за първи път такава гривна, в магазина ви правят регистрация на ваше име и след това, ако някой иска да ви подари нещо, може да провери какво всъщност вие имате, за да не повтори без да иска някой от тези амулети или не знам точно как се наричат, висулки. Също така, вие сами може да си направите регистрация, дори да нямате гривна, в сайта им, през Facebook или с имейл, мисля, че също ставаше. И да си направите wishlist с висулките, които искате. И ако така някой има желание да ви подари такава гривна или вече имате и иска да ви подари висулки, може също да провери какви са вашите желания и оттам да избере какво да ви купи, за да ви направи щастливи. Много харесвам тази гривна и си я нося с голямо удоволствие. Леле, и последното нещо, което ще забравя, всъщност то е най-любимото ми нещо, което съм си закупила през последните месеци. Това е ето тази раница, която обожавам.
Наистина обожавам. Откакто съм си я купила, не съм спирала да я нося. Много исках раница. Много дълго време си търсех. Имах много изисквания. За мен беше важно да не бъде само с един джоб, в който вътре всичко да става каша. Да има малко джобче. Освен това исках да е твърда. Тази в момента е страшно пълна и вижте как не увисва изобщо, колкото и неща да съм изложила вътре. Освен това, някои ми се виждаха прекалено постни, други ми се виждаха прекалено кичозни. И макар, че за много хора тази също може да се види кичозна, защото все пак има доста капси по нея, на мен много ми харесва. Страшно удобно е да ходите с раница. Аз не предполагах дори. Супер удобно ми е да си ходя с раница, като има джобчета, всичко вътре ми е подредено. Освен това, тук съм закачила това, вече може би го познавате от предишното ми видео с какво има в моята чанта. А самата раница също си има тук един акцент, който е тази веришка, която връзва тези двете ципчета. Много е удобна, много е красива според мен и мисля, че замени всичките ми други чанти. Цяла зима ще си ходя само с нея. Не е много голяма, не е прекалено малка, компактна е, удобна е, събира всичко, което искам и много се радвам, че си я купих. Аз доста дълго време я наблюдавах и когато видях на сайта, че изчезна, бързо отидох в магазина на Витошко, защото знаех, че там я има, бях я виждала, беше само една единствена, чакаше мен и много се радвам, че не я изпуснах и успях да си я купя. Ако не сте пробвали още да ходите с раница, попитайте, наистина е много удобно. Ами това бяха новите ми придобивки, които исках да ви покажа. Надявам се видеото да ви е харесало, надявам се нещата, които ви показах, да са ви били интересни. Искам да благодаря отново на всички, които гледат моите видеа и които оставят положителните си коментари отдолу. Ако и това видео ви е харесало, дайте по един лайк. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, за Facebook страницата ми и най-вече за Instagram, където качвам най-много, както ви казах, снимки и неща от ежедневието ми. Отново ви благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим скоро. Чао и целувки!